Байер Мюнхен. Да, как гледа. Няма шанс. Арсенал. За мен вчера беше финал. Арсенал. Финала беше вчера. Сега ви кажа, че Байер Мюнхен ще си го спечелят. Точно ти? Нямам какво да кажа аз. Ние сме болни фенове на Реал Мадрид. Байер Мюнхен. Арсенал. FCB, die deutsche Maschine. Атлетико. На 100%. ПСЖ. ПСЖ. Байер Мюнхен. Най-добрият отбор. Кой е той? Който спечели най-добрият, той ще е. Според мен финала ще е ПСЖ и ПСЖ и Атлетико Мадрид.